Здравейте, доктор Махребян. Идвам при вас да питам. Темата е кокошия трън. Какво точно представлява? Всички знаем за него, но какво е това? Кокошият трън е образование, което можем да видим по ръцете, дланите, пръстите и по стъпалата. Най-честите локации, където имаме. И между пръстите на краката. Те се появяват след честото използване на тесни обувки, след което след време може да се появи едно образование, което доста боли и дискомфорта, който получават. А как да го различиме от другите видове брадавици? Има ли нещо специфично, което можем да познаем кокошия трън? Не, това само един дерматолог може да ви каже с прегледа точно какво е. Хората доста често бъркат и кокошия трън с веруките. Веруките, които пак по стъпалата доста често са, и бих казала 90% от хората, които идват с кокоши трън, те са веруки по стъпалата. С болка, с бързото размножаване, особено при един спад на имунитет, доста често това го виждаме. А появяват ли се, освен по стъпалата, на други места по тяло? Да, както ви казах, Да. особено по ръцете, дланите, пръстите. Какви са основните причини за появата на кокошия трън? В началото ви казах, че тесните обувки са най-честите причинители. Но ако говорим за честите веруки, които виждаме при хората, басейните, физкултурните салони, където отива един човек в ежедневието, след като е носил тесните обувки и мозолите са получени, оттам вече получава се една входна врата, за да влезе вируса. Ако правилно разбирам, ако има раничка или някаква... Да, интактната кожа, просто тогава вируса не може да влезе. Разбирам. Добре. Как точно можем да разпознаем кокошия трън? Как изглежда и какви са неговите симптоми? Защото има много версии по темата. Какво е характерно за това заболяване? Може би най-характерното е като едно чуждо тяло, като пясък в крак да имаш или бодла. И така оттам идва болезненост. Ако се възпали вече, болката е повече и възпалението. Има ли определен цвят, текстура или форма? Или зависи? Много различни са. Може от цвета на кожата до точковидни черни, може най-различни могат да бъдат. А болка, сърбеж и други симптоми са само когато той е възпален. Иначе няма. Има при ходене, по принцип имат болка. Опасен ли е кокошия трън, ако го оставим без лечение? Ако имаме чист кокоши трън, не е опасно. Но ако са веруки, за които ви говорих, да, опасно е, защото може да се размножи. И от един брой след време ще имаме, особено при един спад на имунитет, може да имаме 20-30 бройки, които особено те се групират на едно място. Човека си мисли, че има само един кокоши трън или верука, но фактически като идва при лекар, то се вижда, че са няколко. Разбирам. А какво бихте посъветвали хората да не се колебаят и когато имат съмнения да посетят лекар? Веднага да се ходи на дерматолог. Добре. Да ви попитам тогава, какви са най-добрите методи според вас за премахване на кокошия трън? Кой от тях бихте препоръчали? Значи, общо казано да кажем, имаме 3 начина за третиране на веруките. Чрез лекарство, чрез течен азот и лазер терапия. Лекарството доста продължително време, и което тук искам да възползвам и да кажа, в никакъв случай да не вземат лепенки и разтвори от аптеките, защото това само разранява и разширява проблема. Другия метод е течен азот, който фактически искаме да използваме течния азот за получаване на един мехур и след падането на този мехур да ни паднат и веруките. Но особено по стъпалата, понеже тежестта на тялото е върху крака ни,
това не се получава. И само се отлющва малко по малко и за това са много процедури, които правиме. За лазерната терапия казваме еднократно, но по принцип възможно е да стигнем и до втори път да третираме верулката. Добре, това също сме навежда на другия въпрос. Може ли да ни обясните как работи лазерната процедура? Какво се случва всъщност? С лазера един вид изгаряме цялото тъканта и там, където са загнездили тези веруки. И по-точно папиломавирус. Тоест изчистваме по-лесно и по-ефективно. И това е всъщност вашата препоръка, лазерна интервенция. Разбира се, при някои хора да, но възможно е да поръчаме и лекарството, особено при децата, защото ние имаме деца и от 5-6 годишни, които пак са се заразили от папиломавирус. Добре, да приемем, че вие сте направили лечението, премахнете кокошия трън. Колко време отнема възстановяването на кожата? 2 седмици. 2 седмици. Раната изчезва зараства за 2 седмици. Човека за 1 месец не може да ходи на басейн. Всъщност да влезе във вода. За 2 дена не се мокри. И понеже ние унищожаваме тъканите до някаква степен, за да зарасне изцяло и да се изравни с околната кожа, може би да ни отнеме 2-3 месеца. Но това вече е без болка, без никакви субективни оплаквания. Веднъж отървали се от кокошия трън, има ли начин да избегнем повторната му поява? Има ли Спазване на хигиена, да се използва в басейни непременно лични джапанки, лични хавли. Спазване на добра хигиена. Хигиена. Разбирам. Благодаря ви. Това бяха основните въпроси по темата. Желая ви здраве! Благодаря ви!